Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Днес данните за разпространение на COVID-19 в страната показват 4041 нови случаи при направени 11066 PCR теста. Това е над 36,5% от направените изследвания през последното денонощие. 2922 са пациентите с коронавирус в болница, а 507 са оздравелите. Починали са 63 души. Само в София новите случаи са повече от 1600. Следва Пловдив с над 300. В още две области затягат противоепидемичните мерки от днес. В Плевен се въвежда вечерен час за ресторанти и кафенета. Те ще затварят в 22:30. Доброволчески екипи ще подпомогнат работата на РЗИ и университетската болница в града. В Сливен се преустановяват посещенията на хазартни игрални зали и фитнес-клубове, както на ресторанти след 23 часа. Фургони за диагностика на коронавирус ще има пред всяка държавна болница. Разпореждането е на здравния министър. Областните и университетските болници имат срок до петък да изпълнят новото изискване. Държавата ще осигури бързи антигенни тестове за прегледите в фургоните. Всеки български гражданин, който счете себе си за спешен или пък счете себе си, че има нужда да бъде консултиран или да му бъде извършено изследване. Няма да има по никакъв начин лимитиране на хората, които имат нужда да са пред тия пунктове. Швейцарската полиция арестува двама мъже за предполагаеми връзки с основния заподозрян за стрелбата в Виена с 4 жертви. Арестуваните на 18 и 24 години са швейцарски граждани, които са били приятели с ликвидирания 20-годишен нападател, който има двойно австрийско и северно-македонско гражданство. До сега арестуваните в Австрия са общо 14, извършени са обиски на 18 адреса. Отговорност пое ислямска държава. Австрийският канцлер Себастиан Курц призова европейски държави да вземат по-решителни мерки срещу тероризма и политическия ислям. Австрия е в тридневен траур. И на края на емисията някои ограничения по пътищата у нас. От 8 до 18 часа днес има ремонт в аварийната лента при 20-я километр на магистрала Тракия в посока Бургас. Карайте внимателно. Движението по магистрала Хемус от 58-я до 62-я километр в посока София и от 62-я до 58-я километр в посока Варна е в една лента. Там монтират ограничителни системи. Така се разделяме. Още проверена информация. Както винаги ще намерите на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. Останете с денят. Започва след секунди. Актуална информация за времето ще получите от Ева Кикерезова.